Ще ви разкрия една тайна моя. Тази година аз правя 60 години, откакто съм повярвал Господа. Това е било 1964 година, сега сме 2004 година, направих сметката, излиза 60 години. Бях студент трета година и живеех в първите общежития на квартал Дървеница. Там сега е студентския град, но то беше номер 2, общежитие номер 2. В една стая бяхме 4 човека. И аз, повярвайки, си купих една Библия, купих си. На времето Библия не можеше никъде да намериш. Но имаше един брат, който можа да ме намери и ми каза, че струва толкова и толкова. Беше половината от моята стипендия, която получавах, но дадох и имах Библия и с голяма радост четях. Четях и в стаята, четях където мога, но никога не съм очаквал, че моите съквартиранти могат да бъдат против това вечерно време да свети лампата, те да спят, пък аз да чета. И дойдоха и ми казаха, молете се, не дей повече да свети лампата през нощта, притесняваш ни, намери начин да си четеш Библията където трябва. И аз ги послушах, за да има мир в стаята. И в институтите, навсякъде, има тъй наречените библиотеки читални. Това е едно голямо помещение с много маси, много столове, отоплено, с много тишина. Всеки един може да намери и дори по своите си учебници на рафтовете на библиотеката и различна литература, списания. Въпросът е да се пази тишина през целия ден, може да стоиш там безплатно. И аз използвах този момент. С новата си Библия аз я отворих и почнах да чета. И знаете ли, при първото прочитане ми направи впечатление Деяния на апостолите, глава 25 и 26. Малко ще ви кажа в нея какво има и ще ви помоля някога, когато останете свободни, пък ако искате нарочно да прочетете Деяния на апостоли 25 и 26 глава. В този текст, който говоря, апостол Павел бил изпратен в затвора в град Кесария. Там била резиденция на римския управител. Той бил нов, нов е римски управител, се казвал Фест. Един ден на Фест му дошъл на гости юдейския цар Агрипа със своята жена Вереникия. И двамата му казали: Фест, виж какво! Ти имаш тук един интелигентен и интересен затворник на име Павел. Бихме искали да го чуем някой път. Що за човек е той? Тогава бил организиран голям показен процес на интересния затворник на име Павел. Събира се знатни военни, политици, чиновници, Фест, Агрипа и Вереника се появяват и сядат на построените за целта тронове около Павел. Но след няколко минути сценария се променя. Изведнъж обвиняем вече не Павел, е цялото общество, събрано около него. Тогава Павел произнася една чудна евангелизационна реч, която искам вие да си я прочетете. Деяния на апостолите, 25 и 26 глава. Та стигнахме преди това, до това, че аз ходих в читалнята и четях спокойно Библията си и един ден, минавах покрай рафтовете с книги, видях една книжка, която ми направи впечатление и искам да споделя нещо от нея. Това бяха новелите на един писател на име Макс Ейд.
Тоест, нашето било инженер и ми направи впечатление, защото аз следвах инженерство. Какво може да пише един инженер в книга? И той черпеше главно своите сюжети от началото на техническия век, от неговата работа. Това ме заинтригова. Едно от новелите му носеше заглавието «Професионална трагедия». Професионална трагедия. В нея се описваше живота на един млад инженер, който един ден при особени обстоятелства получава гигантска поръчка да проектира нещо голямо. Това е мечтата на всеки един инженер, на всеки един човек, да му поръчат нещо и от него да излезе нещо, което ще стои дълго време и ще напомня за неговия труд и за неговите способности. Гигантска поръчка да построи мост над една река. Това е било преди около 200 години. Техниката тогава не е като сегашната, с чудесни мостове, които ги гледаме по реките навсякъде, а е било желязна конструкция. Тогава това е било трудна задача, защото основите на моста трябвало да бъдат изложени постоянно на влиянието на приливите и отливите на тази голяма река. И в началото на техническия век хората още не разполагали със средствата, които ние в момента разполагаме. Младият човек прави проекта, построява се по неговия проект този мост, този огромен мост. Когато моста бил готов, се състои голямо пришество, празненство с музика, знамена, репортери, журналисти от пресата, официални лица минават с влак по моста да демонстрират, че моста е здрав и може да се остави за ползване дълго време. И младият човек, автора на тази новела, е в центъра на вниманието. Естествено, предполагам, усещате, че всички вестници публикуват името му и благодарение на тези фойерверки при откриването, той преуспява. Създава в Лондон огромно конструкторско архитектурно бюро и приема много сериозни задачи. Оженва се за богата жена. Той забогатява много. И има всичко, каквото може да се пожелае на този свят. Но все пак в живота му има една странна, тъмна тайна. Тайна, за която знае нещо само жена му и той. Тайна, тъмна тайна. Винаги, когато настъпва есен, когато заваляват дъждовете и започват силните ветрове, той изчезва някъде. Конструктора, инженера, изчезва някъде. Отива при своят мост. И когато нощем бушува бурята и плющи дъжда, той стои навън при моста, овит в своят дъждобран и изпълнен със страх, гледат как преминават всичките превозни средства, дори и влаковете. Той, стоейки там, буквално усеща, заедно с моя мост, със своя мост, колко силен е натискът на бурята. Силен натиск на бурята върху него,
и се запитва за сетен път дали правилно изчислил и проектирал колоните на моста, дали колоните са изчислени достатъчно добре и дали ще издържат ударите на водната стихия и на бурята. Когато бурите преминат, той се връща в Лондон и отново става голям човек. Играе значителна роля в обществото в този век. Никой обаче, никой не забелязва, че всъщност той живее в един постоянен страх. Добре ли е бил построен моста, винаги си поставя той. Правилно ли съм изчислил колоните? До кога ще издържи този мост? Тези въпроси винаги са били в главата му. Добре ли е построен моста? Наистина ли е достатъчно здрав? Тези мъчителни въпроси били тъмната тайна на неговия живот. Но в една ужасна бурна нощ, изпълнен със страх, инженерът отново наблюдава своя мост. Вижда как един влак влиза в моста, носи се по моста, вижда задните му светлини, но изведнъж задните светлини, червени светлини изчезват в грохота на бурята и тогава той разбира, влакът е паднал в пропаста. В бушуващите вълни мостът се скъсал точно по средата. Когато прочетох тази новела за първи път, в главата ми се промъкна мисълта. Не е ли това историята на всеки един човек? Не е ли това историята на всеки един от нас? Ние всички строим цял живот, моста на нашия живот и от време на време, през някоя безсънна нощ или когато нещо ни смути, в нас се събужда страх. В нас се събужда страхът. Всъщност, правилно ли съм построил моста на моя живот? Ще устои ли той на житейските бури? И тогава усещам съвсем точно, нещо не е в ред. Моста на живота ни не е съвсем в ред. Тогава сигурно ще кажете, брат Христо, какво да направим, за да се променим? Щом не е наред нашия мост? Като пастор съм имал възможности да питам много хора. Кажете ми, вашия живот напълно в ред ли е? Всичко наред ли е в вас, във вашето семейство? Още не съм срещал човек, който да не завърши отговора с признанието си. Ами какво да кажа? Много неща не трябваше да бъдат такива, да бъдат малко по-иначе. Естествено, аз не бих като пастър могъл да им кажа къде е слабото ти място на моста, къде може да се скъса твоя мост на твоето семейство или на твоя характер, къде е моста на вашия живот. Но всеки от вас знае много добре, много неща в нашия живот, който мина, може би трябваше да бъдат малко по-добре. Може би трябваше да бъдат малко по-иначе.
И тогава от време на време изразяваме намеренията си и си казваме: стига толкова, искам да се променя, искам да се променя, искам да се оправя в това или онова, което ми пречи. Кажете, мили брати и сестри, вярвате ли, че наистина, че човек може да се промени? Не. Човек в същността си не може да се промени. Библията казва това брутално. В Еремия 13 стих, 13 глава, 23 стих, Библията казва: може ли негъра да промени кожата си или леопарда петната си? Тогава можете вие да правите добро, вие, което ето сте се научили да правите. Светът, в който живея, с телевизия, радио и вестници, е пълен с речи за морал и морални принципи. Но никой, повтарям, никой не може да промени себе си. Това е тежка дума. Аз често стоя потресен сред хората, с които се срещам тук и извън църквата. Вие знаете, мили брати и сестри, вие знаете много добре, че мостът на вашия живот не е някъде вред, че имате слабо място в моста на вашия живот, че някой ден точно там може да се пропука вашия живот. И тогава някой питат, или ние почваме да питаме: да, но какво да направим? Та ние не можем да се променим сами. Така е. Нека да видим света. Развратеният човек не може да очисти сърцето си. Лъжците не могат да станат правдиви. Егоистът не може изведнъж да стане любвеобилен. Може би ще умее да стимулира малко любов, но ще се остане все така себелюбив. Все така, както преди. А на нечестивия не може да стане честен. Ако знае къде нещо не е в ред, в моста на вашия живот, аз ви би помогнал. Но много често ние го крием. Това е тайна и никой не го знае, къде е слабото място на нашия живот. Ако знаех какъв е проблема на вашия живот, аз щях да ви помогна. Но аз не знам. Но има един, който знае. Но Бог може да ми покаже това. Има една вълнуваща истина, която Библията ни показва. Аз няма да се измислям идеи да ви ги казвам, а ви съобщавам това, което казва Божието Слово. Днес Библията ни носи едно нечувано послание, от което духът ни спира. Библията, чудесната Библия, казва: живият Бог изпрати в нашия свят един, който може да промени и нас, и живота ни. И това не е никой друг, освен Неговият Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос. Чуйте! Всички чуйте! Живия Бог изпрати в нашия свят един, който може да промени и нас, и нашия живот. И това не е никой друг, освен Неговия Син Исус Христос. Това, че Бог е изпратил Своя Син Исус Христос на света като единствен шанс за нас, е най-вълнуващото послание на всички времена.
Много дълго време църквата и Библията ни споменават това, но ние малко се оставаме корави и не търсим Него за помощ. Този Исус изрича нечувани думи. Ето, аз правя всичко да стане ново. И Той, само Той, може да промени хората, може да промени и нас. Исус Христос може да промени и нас. Аз и вие сме виждали пияници, които са били освободени от този порок. Повярвах и свърших с проблемите в живота си. Аз скоро чух едно свидетелство за един мъж в Копринка, който някой го знаят, голям пияница, който променя живота си. Благодарение на Бога. Аз познавам егоистични стари жени, които са измъчвали сумата народ около себе си със своя егоизъм и изведнъж се преобразяват и започват да разбират другите, когато повярват в Исус Христос. Защото Исус променя. Исус променя човека, Исус идва и вижте, когато Исус дойде, всичко става ново. Това не е приказка. Това не съм го измислял аз. Бих могъл да разкажа още много примери. И затова ние, които добре знаем, че моста на живота ни не е съвсем в ред, се нуждаем от този Спасител. Нуждаем се от Господ Исус Христос, не от християнство. Попитайте хората на улицата, вярвате ли, че има Бог, вярвате ли с християнство, ще кажат да, ходя два пъти на църква, на Великден и на Рождество, аз съм християнин. Ние имаме нужда от Христос. Разбирате ли, не се нуждаем от религия, не се нуждаем от догми, не се нуждаем от църковност, а от живия Спасител. И Той е тук. Той казва, където сте събрани двама или трима в Мое име, аз съм между вас. Сега пяхме и такава песен. И този стих го знаем на Исус. Викаме ли го Той да бъде между нас? В молитвите ни какво се молим? Искаме ли промяна в нас, да променим семейството си? Много често казваме, остави ги нашите, не ме разбират. Но когато разбереш, че вътре в теб има нещо, което не е християнско, и почваш да се молиш месец, два, три. Изведнъж идваш и казваш, всичко се оправи, брат Христо. Слава на Бога. И има такива примери между нас и тук в момента. Може още днеска, може още сега да го призовете и да му разкажете цялата си житейска неволя. Това е чудесно съобщение, което имам за вас тази сутрин. Знаете ли какво е водовъртеж? Някои знаят. Аз се спомням, когато ходих скоро до Етера, Габрово, и там минава една рекичка, която от една страна задвижва едни стари приспособления за правене на дърворезба, за правене на чини, на гаванки, за какво ли не. И погледнах реката през едно дървено мостче и се облегнах на перилата и гледах тази ръкичка. Вляко от нея водата се спуска малко стръмно по една стена. И когато погледнах, забелязах как в долния край на стената на водата танцува
едно малко парченце дърво. Доста време наблюдавах и си мислех, че аха, водата ще го поеме. Ето сега, ето сега, не. То стоеше на водопада и се въртеше там. Парченцето дърво стоеше там. Отидох си. Отидох си на сутринта, преди да си тръгна за казанък. Отидох да видя дали дървото го няма. Не, то стоеше там. На моменти изглеждаше, че ще излезе от кръга и ще тръгне нататък по течението, но водовъртежа, за който ви говоря, отново го улавяше. То се опитва горкото да влезе в течението, но световъртежа пак го поемаше. До него течеше буен поток, но то постоянно се въртеше в кръг. Така е и в нашия живот. На повечето хора всичко се върти по същия стар кръг, както дръцето. Същите грехове, същите потребности, същото безбожие, същото отчаяние в душата, все същото ежедневие. Все в един и същи кръг се върти. А има един поток. Чуйте, има един поток. Една жива река, която извира от Божия Син. Извира от нашия Господ и Спасител Исус Христос. Този Исус Христос е умрал на кръста за нас. Дори и нищо друго да не разбирате, повярвайте. Повярвайте, че е бил разпънат на кръста. Бил разпънат и там е издъхнал. Дори и нищо друго да не разбирате, повярвайте, щом Бог остава своя Син да умре така ужасно на кръста, то това трябва да означава нещо. Защо Бог го остава да умре на кръста? Какво значи това? Погледнете пак мислено към Него. Вижте как виси на кръста. Там Той изкупва теб и мен. Там на кръста Исус Христос, нашия Господ и Спасител, изкупва теб и мен. Това трябва да означава нещо. Не може просто... да отмените. Трябва да се постараете защо Исус Христос виси на кръста. И после идва третия ден, когато Бог го възкресава от гроба. От този Исус Христос, който виси на кръста, извира един поток на спасение. Но ние сме като дръвцето. Дъвцето на водовъртежа. Въртим се все в същия кръг, на същото място. Трябва обаче само някой да ни побутне. Ако побутнем това дръвце, то ще тръгне по пътя си. Но то се върти и продължава да се върти. И на нас ни трябва някой да ни побутне. И ние ще тръгнем по течението. Но не можем да стигнем до Него. Аз в етъра, защото щях да падна във водата. Ние обаче не сме парченца дърво. Тази една крачка навън от вечния стар кръговрат, крачката в потока на спасението, който извира от Божия Син, трябва да направим сами. Трябва ние сами да си бутнем дръвцето на нашия живот. И сега трябва да ви кажа, стъпката в потока на спасението
трябва да направите сами. Вие, не пастъра ви, не сестрата, която стои тук до вас, вие сами. Да усетите, че Бог притегля сърцето ви, за да направите крачката на вечният стар кръговрат към потока на спасението, който извира от Исус Христос. Нека Бог да ни благослови. Амин.